Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Информация, а не ценни вещи, са откраднати от сейфовете в дома на убития в Южна Африка Къру. Ясно ли е към какви връзки и зависимости водят данните от взетите документи? По света и у нас започва. Варненската прокуратура разследва причиняване на смърт по непредпазливост на двамата руски моряци, които загинаха на кораб край Варна. Обстоятелствата за смъртта им се изясняват. Злоупотреби за над 10 милиона лева с източване на социалните фондове за безработица. Тази схема води към ерозия на трудови навици. Една тежки щети за бъдеще на трудовия пазар в България. Украинският президент Зеленски идва в България. От Министерския съвет не потвърдиха информацията. Вие сте с централните новини по света и у нас. Здравейте, аз съм Филипа Огнянова. На 4 юли вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Тежък инцидент в морето край Варна. На борда на кораб, който плава под чужд флаг, загинаха двама руски моряци при неясни обстоятелства. Корабът е на пристанище Варна-Исток, а окръжната прокуратура разследва случая. Инцидентът е станал снощи на борда на драгажния кораб Милфорд, който плава под флага на Белиз. Екипажът е 14 членен, всички са руснаци. Загиналите са на 32 и на 58 години. Те са били готвач и рулеви на кораба. Сигнала за инцидента е подаден около 9 и нещо. Веднага след като капитана установява, поне това е установено по корабния дневник. Поискано е отбиване на кораба в пристанище Варна. Беше съгласувано заставане на кораба на 6-то кило място на Варна-Исток. Още не е ясно как са починали моряците. Първоначално районната прокуратура във Варна образува проверка за причиняване на смърт по непредпазливост. Двамата членове на екипажа бяха извадени от съдействието на Главна дирекция пожарна защита безопасност на населението. Те бяха в една тръба в трюма на кораба. В трюма на кораба има една тръба, която е връзка с затборната вода. Как са попаднали там? Смукване ли е? Самостоятелно ли са влезли в тази тръба и какво правят там е работа на следствените органи. В хода на разследването ще бъдат разпитани членовете на екипажа, ще бъдат извършени и следствени действия, за да бъде изяснена обстановката. Корабът ще остане във Варненското пристанище до приключване на разследването. По време на инцидента Милфорд е плавал от Бургас към Констанца. Корабът работи по дълбочаването на каналите първо в пристанище Варна, а след това и в Бургас. Полицаите отново на протест. За кратко днес униформени излязоха пред районни управления и пожарни служби с искане за ръст на заплатите им. Те не са доволни от проектобюджета, в който не се предвижда никакъв ръст на доходите им. Те напомниха още, че вече 10 години искат и нови качествени униформи и оборудване, но това все не се случва. Иво Никодимов сега е пред МВР. Здравей, Иво. Защо полицаите излизат на протест? Нямат ли диалог с новия министър? Добър вечер. Диалог имат, дори нещо повече. Казват, че в лицето на новото политическо ръководство на МВР срещат разбиране, както по отношение на искането им за увеличаване на заплатите, така и по другите искания, които най-общо можем да речем по-добри условия на труд, където основно настояват за по-добро оборудване и за нови униформи. Обаче не виждат това да може да се изпълни с предложения бюджет от редовното правителство, който ще действа до края на тази година. Казват още, че не могат да бъдат заложници на политическите искания за реформи в системата, защото реформите не се извършват от служителите на МВР, а от самите политици. И припомнят, че последното редовно правителство, именно това на Кирил Петров, е извършило реформа в МВР. Само за изминалата година инфлацията по официални данни е надхвърлила 18%, а ние имаме искане за 10%. Според мен нищо не пречи то да се уважи. Още повече, че
беше обявено тук последните 2-3 години от един министър, че нашето ведомство вече е реформирано на 98%. Основната заплата на един униформен полицай, който виждаме на улицата или да пази границата, както и на един пожарникар, който освен да гаси пожари, идва на всяко наводнение, за да спасява хора, е около 1300 лева. Колегите просто изнемогват. Миграционният натиск е все по-голям. Вместо да решаваме един проблем, ние го задълбочаваме. И в един момент нещата ще ескалират до степен такава, че охраната на границата ни, изобщо охраната на вътрешния ред, ще бъде сериозно застрашена. Може би за изминалите 2-3 години се увеличило с около 35-40% на натовареността. В София, Варна, Русе, Бургас, Айтос служители в МВР днес излязоха на символичен протест. Преди началото на работния им ден или в полагащата им се почивка. Те напомниха, че искат заплатите им да компенсират поне част от инфлацията, натрупана след последното увеличение. 10% увеличение е минимума, който ние искаме, въпреки че мислиме, че заслужаваме повече. Покрай изборите и мигрантския натиск, преди година и половина господин министър на вътрешните работи, тогава беше господин Рашков министър, обяви, че реформата в МВР е приключила на 98%. Днес се оказва, че според господин Василев отново не сме реформирана система. И от синдикатите са съгласни, че реформа трябва да има. Казват обаче, че тя не се прави от служителите в МВР. Реформа се прави от политиците. И политици обявиха, че тя е завършена на 98%. Затова твърдиме, че отново сме заложници и на нас не ни се обръща достатъчно внимание. И припомнят, че дори униформите им са стари, некачествени и едва ми издържат дори един сезон. Оборудването е... Ние си закупуваме всичко. Разбирате ли? Колан, екипировка, кобури и не мога да разбера какво пречи на нашето министерство да ни облекат като европейските полицаи. Ние от години повтаряме, че нямаме униформи. Все още 10-та година подред ние не можем да получим качествени униформи. И казват, че предупредителният протест може да стане масов в следващите седмици. Между първо и второ четене, ако няма индикации за увеличаване на заплатите на служителите в МВР, ние ще проведем и национален протест. Искрено се надяваме народните представители да вземат нашите искания под внимание и при гласуването да бъде отразено. Символичният протест на полицаите пак в извънработно време ще продължи в четвъртък. Утре 5 юли е празникът на МВР. Министерството отбелязва 144-та годишнина от създаването си. Синдикатите утре няма да протестират, пак повтарят, защото имат добър диалог с ръководството на Вътрешното министерство. Но искат техните, настояват техните искания да бъдат чути както от Министерството на финансите, така и от народните представители. Иво Никодимов за протеста на служителите от МВР днес. Мъж загина, 9 души бяха ранени при катастрофа между лек автомобил и автобус на главен път Е-79 малко след Сандански. Автобусът е пътнически и е пътувал от Петрич за София. Всички пострадали са пътници от автобуса. Жертвата е 82-годишният шофьор на лекия автомобил. Пострадалите са прегледани, 6 от тях са настанени за лечение в болниците в Сандански и Петрич. Инцидентът става на прав участък, като по разказ на очевидци лекият автомобил, който се е движил в посока Сандански, е криволичал по пътя, преди да се удари в автобуса. Пробата за алкохол и наркотици на шофьора на автобуса е отрицателна. И също с лекото кола 3 пъти влиза в нашето платно и оставаше 1 метър разстояние, колегата избегна челния удар, защото редът отпред не е защитен. Това означава, че поне до третия ред ти беше страшно в автобуса. И колегата лъшна в насрещното, и то в последния момент имам лъшна и го ударихме. И реално добре, че беше акацията, рейс спрев акацията. Иначе поне 2-3 кълбетки направихме, слезихме долу на магистралата. Протест на семействата на загинали при катастрофи срещу условна присъда за смърт на дете в Пловдив. Поводът е повторното разглеждане на делото за смъртта на 7-годишната Моника, която беше прегазена от полицай на пешеходна пътека през 2021 година в Пазарджишкото село Братаница. Нашите надежди е за ефективна присъда, която по закон ние си я търсиме. Днес апелативният съд в Пловдив отново разгледа делото, след като Върховният касационен съд го върна за повторно разглеждане от друг състав заради допуснати пропуски в процеса. Инцидентът в село Братаница, при който Моника загина на пешеходната пътека, беше предизвикан от вече бившия служител в сектор борба с организираната престъпност Владимир Панайотов. Беше установено, че той е шофирал с превишена скорост. Ние искаме ефективна
работеща система, съдебна система. Искаме справедливост за нашото, дете Моника. Затова сме тук. Протеста участваха роднини и близки на загинали при катастрофи от цялата страна. Искаме максимални ефективни присъди за убийците на пътя, които шофират под въздействието на дрога, на алкохол и които шофират с превишена скорост. Имали сме много обещания от различни институции, Министерски съвет, парламента, правна комисия, но до сега не сме видяли реални действия на нашите искания, а именно за промяна на НК, НПК и закона за движение по пътищата. Панайотов първо беше осъден на 4 години и 8 месеца лишаване от свобода от Пазарджишкия окръжен съд, след като се призна за виновен. Апелативният съд в Пловдив обаче намали присъдата до 3 години условно с 4 години изпитателен срок и задължителни периодични срещи с пробационен служител. Поискахме да бъде потвърдена присъдата на първоинстанционния Пазарджишки окръжен съд и бъде потвърдено от настоящия състав наложеното наказание. Считам, че за пореден път станахме свидетели на това, че подсъдимият Панайотов категорично се поставя над закона, чувства се безнаказан. Няма да кажем нищо. След изслушване на страните, делото днес беше обявено за решаване в законно установения срок. А в София нови камери ще засичат в детайли нарушенията на шофьорите. Точно така, това предвижда СДВР за пълната модернизация за контрол в 14 столични зони. Само за последния месец има над 100 клипа с коли, преминали на червен светофар. Новите камери ще разпознават автоматично регистрационните табели на колите. Глобата за преминаване на червен светофар е 100 лева, отнемат се и 10 контролни точки. Тереза Кънчева разказва. За Кристиан модернизираните камери ще ограничат нарушителите в градска среда. Според мен всичко, което е механизирано, е много по-добре, отколкото човека, тъй като не приема странични доходи. Новите камери ще засичат автоматично и глобите ще се налагат след разпознаване на регистрационния номер, както и при санкциите за скорост. До сега служители към видеоконтрола са следили за нарушенията на пътя. Ще има пълна модернизация на 14-те зони, като е заложено софтуера да прави автоматично разпознаване и окомплектоване на нарушенията. Ще има възможност да следи разположението на МПС-то върху пътното платно, дали не се преминава от една лента в друга неправилно, дали не се прави неправилна маневра по отношение на лев, десен, завой на червен сигнал. Към 14-те зони за наблюдение в центъра на София се добавя и възловото кръстовище на 5-те кюшета. Глобата за преминаване на червено е 50 лева и отнемане на 10 контролни точки. Освен разширяването на видеонаблюдението в централна градска част, се подготвя проект, който да инсталира над 36 зони по околовръстните шосета. Според шофьорите, модернизацията на видеонаблюдението ще има превантивен ефект. При ограничение 50 карат с повече от 100. Отдавна трябваше да се направи. Много отдавна. Основната причина е високата скорост. Всички столични полицейски патрули ще са оборудвани с дрегери, за да могат да проверяват шофьорите на всеки спрян автомобил. Нови разкрития около разстрела на Красимир Каменов Къров, Южна Африка. Бившият вътрешен министър Иван Демерджиев заяви пред BTV, че от сейфовете в къщата на бизнесмена в Южна Африка са взети определени неща, които съдържат информация. Според него предстои разследващите да посетят България. Какви са версиите и на къде сочат следите? По темата днес работи Тихомир Игнатов. Добър вечер! Добър вечер. Красимир Каменов Къро беше убит на 25 май в Южна Африка. Тогава беше застреляна и неговата съпруга, както и още двама души. До момента няма задържани, също така няма и официална информация дали има гореща следа, която да води към извършителите и най-вече към поръчителите на това брутално убийство. Неофициално у дома на бизнесмена са иззети вещи, за които се предполага, че могат да са свързани с ценна информация. Тук трябва да споменем, че името на Красимир Каменов е известно в криминалните среди от години, но то беше осветено сравнително наскоро. Първо чрез корупционен скандал, а след това той беше обвинен в заговор срещу държавата и главния прокурор. Подробности вижте в следващия репортаж.
Оказва се, че убийството на Красимир Каменов Къру, съпругата му и още двама българи не е била единствената задача на килърите. Данни от разследването показват, че от касите в дома на бизнесмена липсват определени предмети, които обаче не са ценности. Какви точно са те, все още няма официална информация. От полицията в Южна Африка коментираха така. Убийството все още е в процес на разследване. На този етап няма нова информация. Все още няма задържани. Аз не виждам друго, освен да се изчезва някаква документация. Негласно се знае, че Красимир Каменов е дал показания пред чужди западни служби. Това, което предполагам аз, е, че от тези сейфове са изчезнали някакви документи и някакви веществени доказателства. Разследващият журналист Йово Николов следи от години фигурата на Красимир Каменов в криминалния свят. По думите му, Кърун никога не е бил толкова видим, колкото след края на март, когато бившият главен прокурор Иван Гешев го обяви за заплаха. Тогава от държавното обвинение разпространиха записи, на които се предполага, че се чува гласът именно на бизнесмена, обвинен в схеми за влияние и подбудителство към убийството на бившия полицай Любомир Иванов. Всеки да видиш ти, после им подготвил. Това искам да го видиш на телевизията. Почна ми вълна по-сметки по където им посетва. Аз много ли беше им пускава на тази. Според разследващия журналист, най-вероятно Къру е бил вкаран в конфликт с задкулисието, което владее политическата и съдебната система у нас. Овладяването на финансовата империя на бизнесмена вече е започнало. От 3 седмици в търговския регистър се наблюдават процеси, свързани с фирмите около Красимир Каменов. Наблюдаваме едно завладяване на фирмите на Къру. Имам предвид зеленчуковата борса Слатина, която беше негова. Промени се наблюдават и при фирма, свързана с ключови паркинги в София. Те бяха приватизирани през края на 96-7-8 година по един доста странен начин. Там имаше едно убийство на съдружник, бившият председател на Транспортната комисия Георги Василев, който спомогна за тайната приватизация на тези паркинги. Там с него имаше свързани лица с бившата силова структура на ВИС и някои от участниците в тези процеси в момента се опитват да овладеят бизнеса на Къру. Очевидно са минали от другата страна на конфликтите. Името на бизнесмена беше намесено преди години и при опита на държавата да си върне част от контрола на границата с Турция от частна фирма, свързана с Къру и негови партньори. Няколко седмици след това от власт падна последното редовно правителство в България. Лидерската среща, за която се бяха договорили миналата седмица ГЕРБ, СДС и ППДБ, не се състоя. Те се разбраха да се виждат всеки вторник, но още първия път я отложиха. Според съпредседателя на ППДБ Кирил Петков, срещата се отлага поради натоварения график на двете политически сили. Срещата ще се състои утре. От страна на Демократична България Христо Иванов коментира, че не трябва да се правят прибързани изводи дали отлагането на срещата е индикация за неразбирателство в управлението. Не бих прибързал с заключенията. Ясно е, че тази среща е много важна. Ясно е, че провеждането на тези срещи е така нещо, от което се надяваме да изникне по-добра структура и стабилност на управлението и по-голяма яснота за ангажиментите, които са поети. И отменянето на тази среща не е добър знак от тази гледна точка. Надявам се просто да става дума за моментен, някакво затруднение логистично и да пристъпим към провеждането на тези срещи. В този смисъл все още не бих правил заключения. Депутатът Деян Николов е кандидатурата на Възраждане за кмет на София. Той е секретар на Софийската организация на партията, а при представянето му лидерът на формацията Костадин Костадинов заяви, че целта им е победа на изборите и 15 общински съветници. До сега само от Продължаваме промяната Демократична България, подкрепени от още две организации, са представили официално номинацията си за кметската надпревара. Васил Терзиев. Моделът на управление на столицата през последните повече от 30 години общо взето е един и същ. Разработваме програма по райони, по квартали, с съответните специфики, с съответните решения. Софиянци трябва да бъдат питани много, много по-често по отношение на основни теми в града, което на практика значи местни референдуми. И аз поемам ангажимент, че под едно мое управление на София такива ще има много, много повече.
Иван Гешев влиза в политиката. Бившият главен прокурор основава гражданско сдружение «Справедливост за България». Това обяви самият той в специално видеообращение в профила си във Фейсбук. По време на живо излъчване в социалната мрежа той отговаряше и на предварително зададени въпроси на граждани. Като главен прокурор, аз знам всичко за всеки в тази държава, просто така ми беше работата. За съжаление, да знаеш всичко за всеки, не означава, особено в държава като нашата, да можеш да го докажеш. И в тази връзка аз осъзнах като главен прокурор, че никоя прокуратура не може да се пребори с кражбите и с корупцията, с делаверите, с съсипването на държавата, ако кражбите и корупцията се превърнат и в държавна политика. А така е в последните десетилетия в България. Над 2 милиона и 13 хиляди пенсионери с по-високи пенсии от този месец. Увеличението е с 12 на 100. Без промяна остават пенсиите на около 1000 души, които са достигнали тавана от 3400 лева. Увеличение няма и за около 16 хиляди души, чието пенсии са отпуснати през тази година. За изплащането на осъвременените пенсии до края на годината са необходими над близо 1 милиард и 150 милиона лева. След увеличението от 1 юли хората с пенсии под линията на бедност намаляват наполовина. Сега тя е 504 лева. Предвижда се до година да нарасне с 22 лева, а финансовият министър даде заявка, че в бюджет 2024 ще има добавки за хората с пенсии под линията на бедност. Темата за бюджет 23 ще е в основата на предаването «Референдум днес» и има специално проучване. Доволни ли са хората от повече пари за социални плащания или очакват нещо повече от бюджет 2023? По този въпрос Alpha Research потърси мнението на обществото за предаването референдум тази вечер. Какви са очакванията? Сега ще разберем от Добрина Чешмеджиева. Добър вечер. Добър вечер. Данните в допитването на Alpha Research показват, че над половината, 55% от запитаните, смятат, че обществото ни може да стане по-богато, ако се дават повече пари за подобряване на средата, като инфраструктура, бизнес и образование. За всеки трети обаче по-важни са социалните плащания. 11% не могат да преценят кое има по-голямо значение. Има ли баланс между тези две цели в новия бюджет? Това ще коментираме с бившия социален министър Христина Христова, с професор Гарабет Минасян, с Петър Ганев и Руслан Стефанов. Референдум започва след новините. В 21 бъдете с нас. Гледайте референдум след новините. Благодаря ти, Доби. А сега към един скандален случай, свързан с злоупотреби за милиони. Точно така, схема за източване на социалните фондове за безработица разкриха от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Как действат участниците? Безработни българи пътуват до Западна Европа, намират работа там, сключват договори за добри заплати, но дни след пристигането се връщат в България и се регистрират в бюрата по труда. Така, помощите, които получават благодарение на така наречената френска безработица, са доста високи. Организациите на Асоциацията на индустриалния капитал в Гоце Делчев са изчислили, че злоупотребите са за над 10 милиона лева. Как действа тази схема и колко хора се възползват от нея, разказват Антония Сокалинска и Анатолий Костов. Всяка пролет стотици работници от района на Гоце Делчев се качват на автобуси и заминават за Западна Европа. Местни фирми ги наемат, но само дни по-късно те се връщат у нас, за да се регистрират като безработни в бюрото по труда. Така цяла година получават по 1800 лева на месец, за да си стоят вкъщи. Най-популярна напоследък е френската безработица. Но схемата работи от години, разказва Бертрам Ролман, управител на най-голямото предприятие в Югозападна България. Беше почнали след 2014-15 година наречената английска безработица, в който много хора от район са отишли в Англия за 2-3 дни. Само от нашата фирма, обикновено в месеци април, май, юни, сме губили над 100-150 хора на година. Обучени хора, квалифицирани хора. През миналата година повече от 2700 души в Гоце Делчев са получавали такова високо обезщетение след кратка заетост в чужбина. И много от тях дори са отказвали да се срещат с работодатели. Те считат, че това е тяхно право, което никой не може да им отнема.
категорично отказват да бъдат насочвани към подходящи свободни работни места и изобщо да им бъде предлагана каквато и да е работа. А с регистрацията си всъщност в бюрото по труда, безработното лице придобива както права, така и задължения. Тази схема стимулира хората да си стоят у дома и да работят в сивия сектор, източвайки социалните фондове, посочват работодателите. Тази схема води към ерозия на трудови навици. И това е една тежка щети за бъдеще на трудовия пазар в България. Трудовите посредници имат право да прекратят предсрочно борсата на хора, които отказват подходяща за квалификацията им работа. И от началото на годината 58 души в Гоце Делчев са с прекратена регистрация. Президентът на Украйна Володимир Зеленски идва на посещение в България тази седмица. Това научи БНТ от свои източници. За сега от Министерския съвет не потвърждават планирано посещение на Зеленски в България. През април миналата година тогавашният премиер Кирил Петков посети Украйна и се срещна с Зеленски. Преди дни министърът на отбраната Тодор Тагарев заяви, че изпращането на военната помощ за Украйна ще започне скоро. Украйна да влезе в НАТО, щом мирът се установи на нейна територия. За това призова външната комисия в парламент. И още правителството да застъпи тази позиция пред съюзниците ни по НАТО на срещата на върха във Вилнюс, както и да продължим да оказваме военна и военно-техническа помощ за Киев. По темата работи Александър Марков. Знак към Украйна. Така вносителите на декларацията от мнозинството определиха посланието в документа. Това е знак към Украйна, че един ден, когато, надяваме се скоро, се възцари мира, се върне мира, Украйна ще може да разчита на българската подкрепа за своето желание да се присъедини към НАТО и заедно си гарантираме сигурността. България трябва да подкрепи политиката на разширяване на НАТО, без да се притеснява Алианса да не ядоса трети страни, заяви Екатерина Захариева от ГЕРБ СДС. Фактът, че се въздържаха част от партньорите ни в НАТО да не ядосят Русия, от 2008 година е прията първата декларация за Украйна и Грузия, припомням, се стигна до там, че Украйна беше брутално нападната от Русия. Декларацията беше приета с гласовете на ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС и Има такъв народ. Сигурността на Украйна е сигурността на Европа, е сигурността на България. Това е основата на българския интерес. Възраждане не подкрепиха декларацията, тъй като според тях тя може да доведе до усложняване на дипломатическите ни отношения. Рискува от известен факт крайно влошените отношения с Русия да ги още повече да ги влоши. Може би това е вашата цел, може би искате да скъсаме дипломатически отношения с Русия. Позицията на България по отношение на отворените врати и на бъдещото членство на Украйна в НАТО далеч не е от скоро и от сега, изведнъж да се е родила от някаква гениална мисъл на някое посолство. Според декларацията, най-прекият път за възстановяването на мира в Украйна, Черноморския регион и Европа е незабавното оттегляне на Руската федерация от международно признатите граници на всички засегнати от нея суверенни държави. Подкрепя приемането на конкретни параметри и времева рамка за приема на Украйна в НАТО. Освен подкрепа за членството на Украйна в НАТО, декларацията призовава също така България да продължи да оказва военна и военно-техническа помощ на страната. Подкрепя се и формулата за мир на президента на Украйна Володимир Зеленски. Украинска атака с дронове спря временно работата на международното летище Внуково в Москва. Излитащите полети бяха преустановени, а кацащите пренасочвани. При нападението няма пострадали. Според Руското министерство на отбраната за изминалото денонощие са обезвредени общо 14 украински безпилотни машини. Киев не е коментирал нападението. Последните дни са били особено плодотворни за украинската контраофанзива, коментират от Съвета за национална сигурност и отбрана в украинската столица. Около 3 часа. За толкова спря работа Внуково, едно от трите международни летища в Москва. По данни на руски медии, засегнати са били 14 полета, местни и чуждестранни. От Турция, Обединените арабски емирства и Египет. Причина за прекъсването е украинска според Москва атака с безпилотни машини. 4 от тях са свалени от системите за противовъздушна отбрана, а петата е прихваната и унищожена преди да се разбие, твърди руското министерство на отбраната. Потвърждение на информацията от независим източник няма. По данни на министерството, за
денонощие са обезвредени общо 14 дрона. Един от тях е свален на около 30 км от Москва, друг близо до Кубинка, на около 63 км от руската столица. Близо до града има военновъздушна база. От Кремъл коментираха атаката лаконично. Не можем да даваме професионална оценка на работата на нашата система за защита срещу подобни атаки. Можем само да констатираме, че дронове са унищожени, неутрализирани с помощта на съответстващите системи. Като терористичен акт определиха атаката от Руското министерство на външните работи. Опитите на киевския режим да атакува райони, в които има обекти на гражданската инфраструктура, в това число летище, което между другото обслужва и международни полети, е поредния акт на тероризъм. Международната общност трябва да осъзнае, че Съединените щати, Великобритания, Франция, постоянни членове на Съвета за сигурност на ООН, финансират терористичен режим. Киев официално не е коментирал обвиненията и атаката. Украина рядко поема публична отговорност за нападения в Русия или в контролирани от руснаците територии, коментира Reuters. През последните месеци атаките с дронове във вътрешността на Русия зачастиха, но това е първото подобно нападение след началото на украинската контраофанзива. Според секретаря на Украинския съвет за национална сигурност и отбрана Олексий Данилов, украинските войни изпълняват първостепенната си задача – максимално да унищожават руска жива сила, боеприпаси и техника. По думите му, последната седмица е била ползотворна за контраофанзивата. Боевете са тежки, руснаците понасят сериозни загуби, а украинският натиск продължава, заявиха от генералния щаб в Киев. Жестоко нападение на руската журналистка Елена Милашина и адвоката Александър Немов в Чечения. На път от летището към Грозни, столицата на Руската република, таксито им е спряно от група въоръжени мъже. Милашина, която е разследващ журналист в Новия газета, е пребита и е с няколко счупени пръста. Заплашване с пистолет. На снимка от болницата в Беслан, където Милашина и Немов са откарани с тежки травми, се вижда, че жената е с обръсната глава и залята с зелена боя. Милашина и Немов е трябвало да присъстват на политически мотивирано дело срещу майка на чеченски активисти. Владимир Путин и лидерът на Чечения Рамзан Кадиров са информирани за бруталната атака. Няма опасност от замърсяване на българското Черноморие след взривяването на язовирната стена на Нова Каховка. Това показва анализ и прогноза за движението на замърсяването за 10 дни напред. Според симулационната програма във Висшето военноморско училище във Варна, данните показват, че водата ще е чиста поне до средата на юли. На базата на сателитни данни с голяма точност се извършват симулации и се изработват прогнози за придвижването на седиментите. Те са изобразени с бели точки на екрана. Експертите от военноморското училище казват, че нивото на река Дунав край Русе е спаднало с 3 метра, което означава, че се е насочила към делтата на реката с Черно море. Се образуват две насрещни течения на практика. Едното е от водата, която навлиза от делтата на Дунав, а другото е от циркулацията сезонната на морските води. Срещайки се, морското течение се завихря на северо-запад, север и така започва да завърта вероятните замърсители и ги задържа все още, поне по прогноза до 12 юли, в изключителната зона на Украина. След повече от месец не е ясно какви са замърсителите край Украина. От сателита се виждат най-вече седименти. Какво може да има полепнало по тези седименти, само така наречените измервания на място могат да покажат. Специалистите са категорични, че няма как всяко едно евентуално замърсяване в Черно море да се свързва с инцидента с Нова Каховка. Наблюдаваме активно и делтата на река Дунав чрез сателитни изображения с по-добра резолюция. Като към момента се наблюдава доста силен пренос на седименти от река Дунав към Черно море. Може да се предположи, че ако към нашите води се появи някакво замърсяване, то най-вероятно ще е от река Дунав. В момента прогнози и анализи се извършват на базата на сателитни снимки. Висшето военноморско училище разполага с техника, която е способна да улови евентуалните замърсители. В района обаче се водят военни действия и тази техника няма как да бъде използвана там. Наблюденията на водите и теченията в Черно море от експертите на Висшето военноморско училище се правят всеки ден.
Оставаме край морето с един неприятен случай. Семейство се зарази с салмонела след консумация в заведение край град Бяла Варненско. Проверка установи, че трима от персонала са носители на бактерията и са работили с фалшиви здравни книжки. Как се стигна до разплитането на случая, вижте. По време на проверка, една от инспекторките от РЗИ съзира, че нейното име стои под заверката на здравните книжки. При проверката в екипа е наша колежка, която, преглеждайки здравните книжки на персонала, забелязва, че подписа срещу нейното име всъщност не е неен. И тя се усъмнява, преглеждат книжките и виждат, че всъщност книжките са фалшифицирани. Установено е, че трима от работещите в ресторанта са били носители на бактерията. Бяха всичките много изненадани от резултатите, защото реално две нямаха никакви симптоми никога, а третата е имала симптоми преди една седмица, някакви болки и въобще нищо сериозно. Най-вече хората се оправдават с това, че са нямали време да посетят лекар, да си направят изследвания, а те са задължени. От областната дирекция по безопасност на храните заявиха, че хигиенните условия в заведението са добри. В нито един от показателите, нито от отривки, нито от ръцете на персонала, нито от готовата за консумация храна установихме някакви микроорганизми. Трима човека от персонала са отстранени от работа, тъй като е имало несъответстващи резултати. За фалшивите здравни книжки е сезирана Варненската районна прокуратура. 10 души от персонала вече имат редовни здравни документи. Заведението работи. Тримата служители, за които е установено, че са носители на салмонела, се лекуват и ще могат да се върнат на работа, след като дадат отрицателни проби за салмонела. Напрежението в Близкия изток ескалира. Във втория ден на най-мащабната израелска операция на палестинска територия от 20 години, кола се вряза в пешеход си в оживен район в Тел-Авив. 7 души са пострадали. Нападателят е 20-годишен палестинец. Палестинските власти съобщиха, че при израелската операция в Джанин са убити 10 души, ранените са над 100. Повече за обстановката в Близкия изток от Биляна Бонева. 20-годишният нападател избрал за мишена търговски район в Тел-Авив. Атакувал в ранния следобед. Нападението е било комбинирано. След като врязал колата в пешеходците, нападателят се опитал да намушка цивилни с нож. Мъжът бил убит от израелските сили за сигурност. Идентифициран е като палестинец от района на Хеброн. Палестинската групировка Хамас определи атаката като героична и заяви, че е в отговор на израелската операция в бежанския лагер в Джанин. Построение през 50-те години бежански лагер често са се водили сражения. Сега обаче Израел атакува мащабно, по суша и въздух. В операцията участват около 2000 военни, над 100 бойни машини и дронове. През последните месеци Джанин се превърна в убежище за тероризма. Ние слагаме край на това. За палестинците обаче операцията е нахлуване на територията им. Израелски войници стояха до линейките. От мегафоните ни казаха да напуснем къщите си и да оставим вратите отворени. Оставихме всичко. Дрехи, пари, всичко оставих. Бежанският лагер е изграден върху половин квадратен километър. Предполага се, че в него живеят около 18 000 души. Палестинците го наричат столицата на мъчениците. А Израел твърди, че там се укриват терористи, свързани с групировките Хамас, Ислямски джихад и с властите в Техеран. За 2 дни над 3000 души са напуснали Джанин. Тръгват си от бежанския лагер с бели знамена и вдигнати ръце. Линейки и медицински екипи са били възпрепятствани да стигнат до някои райони на бежанския лагер. За сега няма безопасен хуманитарен коридор. Израелската армия обяви, че операцията е към своя край и че целта им е почти изпълнена. Остават обаче предупрежденията за още палестински атаки в отговор на операцията в Джанин. Страните от НАТО взеха решение да удължат с 1 година мандата на генералния секретар на организацията Йенс Столтенберг. Той ще остане на поста си до 1 октомври 2024 година. Мандатът му трябваше да изтече през октомври тази година. Алиансът е решил да задържи на поста му опитния лидер, докато в съседство с границите на страните членки се водят военни действия. Столтенберг, бивш премиер на Норвегия, е генерален секретар на Организацията на Северноатлантическия договор от 2014 година и мандатът му вече беше удължаван 3 пъти.
Деца от България и Северна Македония рисуваха заедно пред Народния театър Иван Вазов в София. Инициативата на Фондация Българска памет цели да насочи общественото внимание към нуждата от фокусирана държавна политика към развитието на добросъседството и приятелски отношения между двете държави. Младите художници се срещнаха и разговаряха с президента Румен Радев. Млади художници от Битоля и техни връстници от западните Родопи създадоха заедно обща голяма рисунка с размери 5 на 6 метра. В нея децата представиха своето усещане за приятелство и добросъседство между Република Северна Македония и България. Картината ще бъде подарена на столичната община. Ние сме исто како приятели, нема тука нищо разлика между нас. Ние сме едно исто и мора да се разбираме едни со други. Цялата рисунка символизира единството между двете държави. Аз нарисувах българското знаме. Да символизира, че между нас няма никакви пречки да има приятелства. Даже сключихме страхотни приятелства с нашите приятели от Македония. Инициативата е на Фондация Българска памет и доктор Милен Врабевски в рамките на социалната кампания от двете страни на границата за сближаване на младежите от двете държави. Това е третата подобна среща. Децата идеално се разбират. Самата слика, мислам дека изпраќа мощната порака, која што само децата можат да изпратат. След като нарисуваха картината, младите творци се срещнаха с президента. Той оцени високо творбата им. Посочи, че такива срещи ясно показват как трябва да се гради приятелство. И увери. Българската държава протяга ръка за искрено приятелство. С нашите брати и сестри от Северна Македония. Аз вярвам, че тази ръка ще бъде също така приета по един честен начин, за да може именно за вас да отпаднат за бъдеще всякакви препятствия. Младежите попитаха как да се премахне напрежението между двете държави. Президентът увери, че България е заинтересована Република Северна Македония скоро да започне преговори за членство в Европейския съюз. Очаква скоро промяна в конституцията на югозападната ни съседка и да се забрави езика на омразата. Но ние сме оптимисти. Аз виждам, че в ваше лице, с ваше присъствие тук, ние тази обща цел на нашите две страни можем и ще я постигнем. И вие днес направихте една огромна крачка в тази посока, за което ви благодаря. Младежите зададоха на президента Радев въпроси, свързани с професията му на пилот. Попитаха го и дали обича да рисува. А той им разказа весел спомен с учителя си по рисуване. Рисувахме плодове, зеленчуци. Представих своята рисунка. И учителя ме накара да напиша какво съм нарисувал. Тогава разбрах, че е по-добре да стана пилот. Младите художници и президентът си направиха и обща снимка за спомен. Румен Радев каза, че ще я изпрати и на своя колега Стево Пендаровски. Български филм с успех в Карлови Вари, най-новата лента на режисьора Стефан Командарев, беше представена премиерно на фестивала снощи. Уроците на блага разказва за учителка, която губи всичките си спестявания заради телефонни измамници. В ролята е Елис Корчева, която се завръща в киното след почти 30 годишно отсъствие. БНТ е копродуцент на филма, а още за прожекцията разказва и Шесели. 1400 зрители са изкупили всички билети за прожекциите на Уроците на блага 2 дни преди самата премиера. А след финалните надписи са аплодирали дълго актрисата Елис Корчева. На нея е поверена ролята на учителка по български език, която докато дава уроци, получава и своите от живота. 10 минути тя беше наистина в центъра на вниманието, на ръкоплясканията. След това тя, общо взето, около нея беше тълпа от хора, които искаха да се снимат, искаха автографи от нея, така че общо взето след снощи Елис Корчева е една от звездите на фестивала в Карлови Вари. Стефан Командарев продължава да използва похватите на киното, за да показва най-наболелите проблеми в България. Този път ни разказва за възрастните хора, които са се превърнали в жертва на прехода, на собствената си самота и дори на ценностите, които отстояват въпреки времето. Именно от това се възползват телефонните измамници, на които става жертва главната героиня. Това, на което те обикновено разчитат, са някъде около 1000 лева, скътани в книга на библиотеката, които пари почти всеки български пенсионер пази за своето погребение, за да не бъде в тежест на децата си.
Фестивалът в Карлови Вари продължава до 8 юли, когато журито ще реши дали филмът да бъде отличен. Първата прожекция на уроците на Блага в България ще бъде на фестивала Златна роза. С него ще бъде открита и киномания. Успех на филма. Емисията ни завърши. Следва прогнозата за времето и спортните новини. Приятна вечер. Споделяме важното и на БНТ News BG. Довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.